Здравейте! Днес разопаковаме електрическата самобръсначка на Panasonic, модел ES-LV9Q. Както виждаме още от кутията на устройството, използва японски остриета, като стоманата е такава, която се използва и при изработката на японските мечове и катани. Продуктът е произведен в Япония. Виждаме, има обширно ръководство на няколко езика. Гаранционна карта. Почистващ елемент. Това е станцията за зареждане и почистване съответно на самобръсначката. Моделът на станцията е RC922. Самобръсначката се предлага както в комплект с тази станция, така и самостоятелно. Така, заряден адаптер. Специална букса. И самата самобръсначка, която е в доста стилен кожен калъф. Всичко е опаковано доста старателно. Ето това е машината, която изглежда доста впечатляващо. Движеща се глава. Удобна основа. Бутон за включване. Виждаме отдолу поставката за зарядното. И отзад бутон за настройка на бръснението. Какво ще има в комплектът? Смазочен материал. Това беше разопаковането на самобръсначката на Panasonic ES-LV9Q. А пълното ревю очаквайте на TodayTech.eu, като междувременно можете да следите профилите ни за впечатления, които имаме по време на използването на този модел.